представя коктейл за дачката. Малко брашенце. Малко нивейка. Домашна рекийка. И любимото ви халапеньо. Дака, давай, демонстрирай на какво си способен. Всяко едно нещо, което го опиташ, трябва да го анализираш много точно. Я знаеш, че съм като лоджишка хрътка. Да видим. Мога на разбъркано, нали? Не е проблем. Не, давай. Брашно! Добре, брашно, ама какво брашно? Брашно, какво брашно? Пшенично ли е, царевично ли е? Ами пшенично естествено. Добре, Ти кажа и комбайнера, кой го е женал? давай. Кой? Бачи Киро на тълбата. Мръща на мазни дрейси, му и маза на комбайната. Добре, продължавай. Познах. Давай натам да те видим. Това е марина от люти чушки. Лютичушки, ама какви? Люти чушки какви? Рибки, Камби, камби. какви? Халапеньо. Браво, бе. Добре. Добре, Какви чушки? Това къде е това? давай, продължавай. Гроздова ръки. Гроздова ракия, ама Какво грозди? А сега. Бяло, естествено. Грозди. Десертно. Добре. Захар има ли вътре? Кой лучше се разваля ракията с захар? колко градуса е? 45 градуса е, силничка е. Добре. Какъв цвят е? Безцветно небесна. Какъв цвят е? Ракия ли? Ракия. Добре, добре, айде, продължавай. Ей, маняци. Това е крем за ръце. Крем за ръце. Крем за ръце, ама марката каква е? Ей! Каква е? Для рук ли е, Нивея ли е, Ален Мак ли е? Да пробвам ли пак? Да. Задължително. И е тръпна. Не де? Ей, Тама побъркахте. Абе, маняци, вие ме побъркате тая вечер. Я вас да ви питам аз нещо, може ли? питай дачка. Гледаш двама мъжкара и те черта се разкарвате с уличката и прегърнете и се шушукат. Какви са, бе? Много ясно. Педали. Педали. Какви? Педали. Да, бе, педали. Пълни. ма Ти ли си, той ли е? Кажете ми кой е. Добре.